Тирон, село Новоселене, ще освети Курбана. Заповядайте на освета. Който иска, може да минава. Имаме кулинарна изложба. Може да си вземе да опита от приготвените неща. Така, значи, дойдете. Слави на хората, кой иска да... Не, кой иска, не си слави да си взима. Няма така, няма да пипаме нищо. Е, там, да, вътре има ръкавици. Вземи. Слави е по-еранчо, кой е сложи. Благословен е нашия Бог сега и винаги во веки веков. Амин. Бог Господ яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ яви се нам, благословен гради во име Господне. Ние крещи свето, староста се пречем към Ройца да падне, при не поведал жизни, висвари сни се нас или помогни. Защото за гимнощта не връщай празни твоите рави, защото тебе заедничка надежда имаме. Богородице, ние недостойните няма да млъкнем да говорим за твоите сили, защото ако ти не би предстояла да се молиш за нас, кой би ни избавил толкова беди? Кой ли би ни запазил сега свободни владичице, ние няма да отстъпим от тебе, защото ти винаги спасяваш твоите рави от всякакви злини. Слава Отцу и Сина и Светому Духу, ние ни присно и вовеки веков. Амин. Милосердия, двери от верзи нам, благословена Богородице, надеющи си я на тя да не погибнем, но да избави си от твою обиле, ти бое спасение рода християнского, на Господа да се помоли. Господи помилуй. Защо ти си свят Боже наши, на тебе слава отправен от Отца, Сина и Святия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Слава тебе Боже на слава тебе, вода ми от Божи Христа и Сочи, Вселен, честен храмове, благословене тук, Дошу душу врастеле с наши. Дева родила си ниско соврачна и дева прибила си мати безнебесная. Богородице Марии Христа, Бога нашего, моли спасти ся нам. Пресвятая Богородице, дева рук нас желай справи, принадлежит прозапити нам ангелское пение. Святи Боже, святи крепкий, святи бессмертный, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепкий, святи бессмертный, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепкий, святи безсмертный, помилуй, помилуй нас. Добиваваме мир на всички. И духови Твоему прухти мен глас трепи. Премадро. Господ е моя светлина и моят спасение, от кого ще се обоя. Господ е крепост на моя живот, кого ще се плаша. Премадро. И спослание на Свети апостол Павла до евреите чтение. Добиваваме. Братя, както свещаващията и освещаваните, всички са от едного. Затова той се не срамува да ги нарича братя, думайки. Ще възвестя името ти на братята си посреди църква, че те възпея. И пак ето ми мен и децата, които Бог ми даде. А понеже децата са участници в плът и кръв, той еднакво взе участие в същите, да чрез смъртта да порази оногово, когато е властта на смъртта си реж дявола. Или... Господи, слава Тебе! Доги малваме по това време, воден с Иерусалима, в Иерусалим при общи порция намираше капалня, по-еврейски наричена витезда, който имаше пет притвора. В тех лежеше голосо болни, слепи и хроми, изсъхнали, като чакаха срежи водата, защото ангел Господа навреслеше в капалнята и раздвижеше водата. И който превлизаше след разлежена на водата, поздравяваше от каквато болест и да бе налегно. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Със мир на Господа да се помоли. Господи, помилуй! За мирно бито за спасението на нашите души на Господа да се помоли. Господи, помилуй! За мирно целия свят за преуспяваността Божи църкви и винението им на Господа да се помоли. Господи, помилуй!
за това цело и всички они, които живеят и принесат в него на Господа да се помоли. Господи помилуй. За възгестието на Святия Дух на Господа да се помоли. Господи помилуй. За да бъде тази вода лечителна за душите и телата и превожда всяка съпротивителна сила на Господа да се помоли. Господи помилуй. За да си изпрати болота на избавлението и благословението Йорданово на Господа, се помоли. Господи помилуй. Защити, спаси, помилуй, ни запази, Боже, стоята благодат. Господи помилуй. Като помолим заедно с всички свети, пресвятата, пречиста, преблагословена, славно нашу лице, Богородице, пресвятая Мария. Пресвятая Богородице, спаси нас. Нека сами себе си цели живот на Христа Бога да отдаде. Господи, люди Твоя и благослови, достояние Твое победи, православному болгарскому народу на сопротивия даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православного болгарскому народу, на сопротивния даруя и Твое. Охраняя крестом Твоим жителство. Айде, дига капачка. На Господа се помоли. Господи помилуй. Погледни, Господи Боже наш, Твоя ясти от месо хорбан в чест на празника. На село новоселене и както се усети ловена вери Авраам, като ви имам за себе. Тъй ние да се насладим от всичко, което от Тебе благословено и осветено, защото Ти си подателят на храната, ли сте Божия наш. Затова слава Ти отбраме сега и винаги във веки веков. Амин. Освещава се това ясти от месо курбан в чест на празника 445 години село новоселене, чрез поръсването с тази светена вода. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Освещава се това ясти от месо курбан в чест на празника на село новоселене, чрез поръсването с тази светена вода. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Освещава се това ясти от месо курбан в чест на празника на село новоселене, чрез поръсването в името на Отца и Сина. Амин, амин, амин. За здраве да се изяде, още един пожелавам, поздравявам всички. Много здраве, мир, любов, благополучие, благодействие, щастие, успех в живота. Весели, честит и благословен празник желая на всички. Амин. Честит празник, госпожо Тело, все така да пееш и да веселиш хората с твоето медено, прекрасно гласче. Дам чу да ми е жив и здрав, най-големия апостол. Стоя, да. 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 Да